Сектор традиционно българско семейство. Благодарим ви за подкрепата. Вие сте опората на нашата нация. С вашия пример всички семейства ще стават все по-български и по-традиционни. Вие ще се радвате на всички блага, до които имаме достъп самите ние. Ще може да си слагате ваксини, въпреки че сме против ваксините. Да, така е. Ще може да си държите парите в евро, въпреки че сме против еврото. Абсолютно. Само не забравяйте да отделяте 50% от придобитото за благополучието на вашия лидер. А, това си ти? Това съм аз. А аз? Абе да съберем малко повече, ще има и за теб, ще ти купим Корвет, любимата кола на Силвестър Сталон. Ама ще кажем, че не е любимата кола на Силвестър, а любимата кола на Лавров, за да не се объркват нашите поданици на къде да гледат за пример. Да. Плановете на политиците разчитат на твоето